Здравейте всички! Казвам се Теодор Япов, от България съм, роден в София, на 60 годинки и така се замислих в последно време на базата на моите познания, на базата на това, което прочетох и понеже твърде много се говори за глобалното затопляне, реших да изразя мнение по въпроса. Считам, че е нормално. Особено, ако едно мнение може да бъде обосновано, аз именно това смятам да направя сега. Глобалното затопляне. Да, глобалното затопляне е факт, но то не е проблем. Проблема е друг. Проблема е дебалансирането на Земята и до някъде земната орбита. Какво имам предвид? Всяка кола има 4 гуми, да кажем. Вземете, отидете при гумаджи, помолете на една от гумите да ви набие произволно само скобите, които държат тежестите за баланс, но да набие там 15-20 безразборно по гумата. Не да балансира, да е дебалансира. Минете 10 км. Вземете си термометър от тия дистанционните деца, добре познати от COVID, в които мериха температурите, и премерете температурата на гумите. Ще видите, че дебалансираната гума е по-топла от другите. Какво имам предвид? Имам предвид колко тежи един град. Да кажем Нью-Йорк, Вашингтон, Лас-Вегас, Лос-Анджелис, Москва, Париж, Берлин. Изберете си. Има много избори. Давам само на първо каквото се сещам. Ако искате, хванете София, хванете Мадрид. Много неща има, които са. Значи всичкото това, което е струпано на територията на един град, е изробено от някъде и изробено, за да се концентрира именно на тези точки в градовете. И така се обезлюдават малките населени места и живот се прехвърля към градовете, което допълнително тежи. И като сложим бетон, асансьори, обзавеждане, хора и така нататък, тежестта, която един град има, е огромна. Огромна спрямо нашите представи, но не е кой знае какво спрямо Земята и нейните размери и тегло. Именно по тази причина казах за гумите да бъдат само скобите, защото те са минимални, с минимален ефект, за да може да видите по-добре какво става. И след като Земята вече е избягала от баланса, който е постигала десетки хиляди години, като се е въртяла, с това застрояване от към 40-50 година, което се започва, Земята започва да излиза от баланс лека по лека. Започват климатичните феномени, както ги наричаме, след това започва да се говори за глобално затопляне и като цяло ето го ефекта. Земята е дебалансирана, загрява се повече от това небалансирано движение, което е, появяват се странни природни феномени или феноменални природни феномени и на практика всичкото това се обясняват и феномените, и затоплянето, както си го изберете. Ако някой може да му обори, искрено съм благодарен да го направи. Готов съм за дебати, затова пускам това видео в YouTube, за да мога да дебатираме тези неща и да видим кой е прав, кой крив и лично аз за мен мисля, че съм прав и ще се радвам да срещна така сериозни опоненти. Това е първото видео, което пускам на такава тема. С това ще пусна следващото видео, ще бъде на тема метафизика. Базирайки се на моментните открития и моментната физика и физични закони, се опитам да изведа нови, да ви покажа, наистина ще ви покажа как аз виждам нещата и ще ви обясня защо аз ги виждам така нещата. Мисля, че тук ще мога с следващото ми видео да обясня откъде да започнем да изучаваме те наречените черни дупки, тъмна материя и подобни. Ще ви покажа и спиралата на времето. Всичко това ще го покажа, ще го видите. Знам, че звучи странно, но следващото видео няма да кой знае колко далече. Съжалявам, че не съм като някой да мога да говоря сумата и време, ама аз обичам се изразявам кратко и ясно, белкин хората ме разберат, защото някакси така за мен е по-добре. Благодаря ви за вниманието, ще се радвам на ваши коментари, отговори, ако искате може да спретнем и онлайн дискусия, няма проблем за това нещо. Благодаря ви, чакам вашите отзиви. Чао и до скоро!